В Китай обаче не е въпрос на вяра. В Китай е въпрос на живот и смърт. Хората се нареждат на опашка в снега, за да могат да се направят всекидневният PCR COVID тест. За да могат да получават отново и отново зелен цвят на техния QR код. Нали знае тия QR кодове, дет ние ги имаме? Дет веднъж като се вакцинираш и той е валиден за ети колко месеца напреде. Да не мислите, че тия хора не са вакцинирани. Вакцинирани са бе, всичките до един, като добитък. Обаче, освен това, всеки ден трябва допълнително да правят и тест. Представете ли си колко загуба на време е това? Представете ли си всеки ден, ако трябва да ходите преди работа на ей такива опашки с бабите, дядовците, не знам с какво, за да могат да изкарат някой лев с децата, забележете, няма кой да гледа децата. Много се извинявам само за момента. Само за момента. Така. Да, въпросът е живот и смърт. Защото ако не бачкаш, няма и да ядеш. Така е в Китай. Който не бачка, няма да яде. Zero COVID madness. Това е лудостта на Zero COVID решението в Китай. Пълна лудница. Пълна лудница. Това е до ден днешен продължава, разбирате ли? До ден днешен това продължава. Скидите се, какво стана просто? Хората в снега. С децата, с тях и пустане се играят.